Здравейте, приятели! Аз съм Петко, а вие слушате Рацио Подкаст, Рацио Уикли, нашия седмичен подкаст за най-интересното от света науката за изминалата седмица. Днес с Никола записваме на 2 януари, макар и вие да го слушате това на 9 Живи и здрави. Така че за мен и за Никола това ни е първа среща през годината, така че Никола ще се възползвам да те поздравя с честита нова 2023 година. Благодаря ти, Петко. честита М... и на теб. Маси. Поредна успешна обиколка на нашата малка планета около нейното сравнително средно по размер Слънце, така да се каже, взето от една абсолютно произволна референтна точка. Вау! Никола беше странно лиричен. Странно лиричен. съм не съм сикна, Това е което наричаме година. Не е нищо толкова специално, но Точно. за нас и за много от нас всъщност а. е доста специална дни на равносметка а. Дни на а, обещания за бъдещата а. година. Надявам се, идната да е доста по-добра за всички ни. Да. Пък и ние да. Успеем да сме една идея по-добри хора. Да. А, не знам, аз малко не съм фен на тази традиция, човек да използва някакси първи януари за някаква референтна точка, за да стартира някакви нови неща. Предпочитам да гледам на живота като на континуум някакъв. Нито пък аз. без, без да. някакви такива дискретни моменти, в които да решаваш изведнъж да правиш нещо. Абсолютно. Или поне ако може да ти се случва по-често от един път годината. Да, би било по-добре. Би, би било чудесно. Да не да че онзи ден четах е някаква книга а, за метаболизма Бърн, се каже, Човека изследва племето Хан. Хадза. Хадза, да. Хадза. Едно от изкорни населения, да. Точно така, да. А, той там разказваше, че е, реално плем... в, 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 в това племе тяхната представа за време изобщо няма нищо общо с нашата. Няма календари, естествено. Те си следват всичките там естествени е, цикли, но е, общо взето начина по който описваше как те мислят за времето и за собствения си живот, чак леко им завидях. Mm. Нали, ти да не си постоянно да работиш с дискретни единици. Ето ние сега сте имаме 50 и кусор минути примерно да покриеме най-интересното през 2022. Та, да, ще ми се по някой път да се върнем към началата. Но, Uh, да се възползваме все пак uh, да ви пожелаем и на вас, ако това ви е вашия първи епизод за годината, uh, да ви пожелаем на всички най-вече здраве uh, и uh, всичко най-хубаво. Нали така? То, това, това горе да синтезира всичко при все, че не е чак толкова интересно. Какво no, абсолютно. Да. Uh, така че да, бъдете здрави и ще се радваме, ако и през тази година продължавате да ни подкрепяте. Пък ние ще се постараем с Никола да направим 2023 още по-интересна и готина. Или поне сме си го поставили това като амбиция. То не зависи Но... само от нас. Да? пак учени не трябва да се справят толкова добре, да. колкото и миналата, миналите години. М -м -м. До сега не са ни разочаровали. Да, между другото, ние като, като гледахме какво се е случило през изминалата година, и аз честно казвам се изненадах, тъй като толкова е наситено наистина с научни открития и събития, че съвсем спокойно можеше да ги разпрострем тези неща в рамките на едно десетилетие и пак ще ще да ни се струва доста, М -м -м. доста сериозно. Нали, като започнем първо от откритията в космоса, които ще покрием естествено сферата на биотехнологиите, ние се старахме през годините, между другото, в рамките на събитията си да ги проследяваме всички тези нови тенденции. А, буквално на косъм хващахме а, разни неща, като GTP3, а, и, нали, развитието на изкуствения интелект. Правихме на живо. Не, на живо година нямахме, но пък а, много изкъсо седяхме и мисиите Артемис. А, това ще се случи всъщност в рамките на този епизод. Ще си поговорим за това какво се случи през 2022 година и защо можем да я наречем успешна от гледна точка на науката. Ми, добре, Николко, искаш по традиция си почнем с Разбира се, с космоса. На мен най готвената ми е мисия за годината, между другото, при все всички други яки неща, които се си остава мисията Дарт, mm -hmm. а, Като момченце, което обича да стреля с прашки и като нали, човек, в който детето продължава да живее, макар и да не командва вече ситуацията и да не командва парада, а, някакси изстрелването на прожектил на, mm -hmm. <laughs> на, на един човешки артефакт и куршум с цел да унищожи една заплаха. На мен така ми, ми работеше много, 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 ми, много ми беше интересна тази мисия. Но, ти откъде искаш да започнеш? всъщност и какво, кое за тебе беше най интересно Ами, за мен и вероятно за доста от космическите ентусиасти по света, както и специалистите по темата, може би най- успешната и най-дългоочаквана мисия, най-големият успех в космоса, в космическото инженерство тази година беше, разбира се, изстрелването, успешното изстрелване на най-мощната оперативна ракета в наши дни. Това е СЛС. На борда на която беше капсулата Орайан и всъщност това беше дългоочакваната мисия Артемис 1, чиято цел беше да направим нашите първи стъпки към връщането си към Луната след повече от половин век. Да за Затишие, ако да. можем така да го наречем. Yeah, изключителна мисия, наистина много готина, има и символичен характер, при се, че използваше стара платформа, ние много си говорихме а, за тая мисия и си спомням колко хълца ние имаше и колко, а, така, през колко перипетии трябваше доста да минат да, да Доста Но, път път, да, да. мина тази ракета, имаше огромни проблеми още от краят на миналата година, когато тя трябваше да проведе редица тестове, които бяха отлагани неколкократно. кратно. А, най-голямото разочарование дойде в началото на миналата година, когато пък единият от основните тестове, които са а, жизненно важни за, а, за регистрирането и така да се каже... А, Легализирането на възможността на тази ракета изобщо да ходи в космоса, така наречения Green Run, той мина неуспешно. Всъщност, като инженерите от НАСА, по-скоро най-вероятно менеджерите отгоре, се опитаха да маскират това като малък успех. Всъщност, не успяха. Не може се да го повторят този тест в последствие. А, когато също всичко не беше идеално. И, така че, доста-доста проблеми, доста отлагания на изстрелването. Никой не знаеше кога ще се случи. Започнаха серия от догадки. А. Някои хора, включително аз самия, предположих, че дори няма да успеят за тази година. А. А, други пък твърдяха, че подобно на Джеймс Уеб ще трябва да чакаме на бъдни вечер за да. изстрелването, въпреки че тогава нямаше прозорец, доколкото ми е известно. Но в крайна сметка SLS успя да излети и всъщност да поеме по пътя към моната, както казахме. Много на мисията Артемис 1, защото опита, който ще натрупаме с мисиите Артемис, ще ни даде възможност да се опитаме да поживеем mm -hmm. на Луната, за разлика от предишните пъти, където пребивавахме само временно, за няколко дни се прибирахме. Този път може би ще се опитаме да построим нещо по-трайно, да прекараме mm -hmm. повече време там и един вид да се научим да оцеляваме и да се оправяме в такава враждебна среда, което ще ни е много полезно за следващата yeah. важна стъпка и това е Марс, разбира се. Много странна проява на Гледай сега слово съчета ще направи Никола, на научен неоплатонизъм. А, нали, е това, че а, някакси знаеш платоновата теза, че ние не научаваме нови неща, неща, си припомняме някакви други, които нали, сме ги изгубили някаква, някаква есенцията. Мисията Артемис е много парадоксална в това отношение, защото се учиме как да правим нещо, което успяхме да направим не малко пъти през 60-те и 70-те години. Да, разбира се, но мисията Артемис се пак надгражда доста mm -hmm. а, позицията на кацане, на място, което mm -hmm. нямаше как да бъде достигнато с помощта на Сатурн 5. Така че, както вече споменахме, нали, голямата, голямата, ни цел в крайна сметка е едно по-трайно пребиваване, там е ни по-трайни и задълбочени научни изследвания на повърхността и в орбита. Така че, при всички случаи второто ни пришествие, yeah. ако можем да кажем, към моната, ще бъде, надяваме се, доста по-продуктивно. Иначе най-мощната ракета вече споменахме, нека да кажем няколко цифри, така хората да ги да им припомним, неко неколкократно сме ги отразявали, но около 2 милиона литра течен водород съдържа само първата степен yeah. на ракетата и около 740 хиляди литра а, течен кислород. Така че а, един истински мастодонт е една супер гигантска ракета. Мисията Артемис 1 трая 26 дни, а, в рамките на които капсулата Орайан направи така няколко завъртания около Луната. Капсулата Orion, тя е разработена съвместно с Европейската космическа агенция, която пък разработва системите за придвижване на Орион и част от системи. системи. Тя трябва да поддържа 4 астронавта, като за около 21 дни би трябвало да може да ги поддържа абсолютно независимо, автономно. На борда... Имаше, макар и не хора, все пак имаше човекоподобни а, неща. Едното се наричаше Мунекен. Това е един изкуствен манекен, снабден с а, множество различни датчици, които трябваше да измерват а, поведението и натоварването върху човешкото, което би изпитало човешкото тяло на подобен полет. Освен него, на борда имаше и забележи а, две манекенски тела без крайници, които бяха женски. Това е много важно да се отбележи. Те имат и имена Хелга и Зохар. Които също бяха снабдени с множество различни датчици. Както и специален експериментален лек, който трябва да предпазва бъдещите астронавти от лъчения, идващи от космоса, космическите yeah. лъчения, които са една от най-тежките и сложни заплахи при пребиваването в открития космос. А, интересното е, че защо сме избрали, защо носят женски имена и ги наричаме, че са жени, ами именно защото те са се опитали с тези манекени да симулират женската анатомия и по-конкретно. Причината за това е, че жените всъщност като индивиди са по-застрашени от вредните влияния на тези космически лъчи. Така че за първ път така от Наса обръщат доста по-специално внимание на жените. А, даже а, прочетах една супер тревожна новина, която твърди, че около 2020 година за първ път е бил произведен първият изцяло стандартен. А, Краш дъми или а, такъв манекен за тестване на катастрофи, който е базиран 100% на женската анатомия ве та година. Да. М -м, с квантови скокове се движим oh, в Ужас. А само една бърза скоба, защо в женското тяло е по податливо? Коя е, е, някакви конкретни части Защото от тялото доста повече бързо делящи се тъкани, а, които минават такива циклични периоди през Това репродуктивната точно система. Точно, репродуктивната да, роля на жената. М -м. А, те са такива в а, матката, стените на матката, разбира се, а жлезистата тъкан на а, на на hmm. гърдите, нали, на млечната жлеза, и така нататък, и така нататък, така че жлез... hmm. жените са доста по- а, Иначе на борда на Орион имаше още 12 000 различни сензори, които буквално може, успяха да хванат всичко, от което имахме нужда. Успяхме да изтестваме двигатели и неща на максимума им, даже до голяма степен отвъд а, а, пределите, да, които са предвидени при техническите им, залагането на техническите им характеристики. Имаше някои други проблеми, но като цяло мисията се представи много-много по-добре, отколкото при първоначалните тести прави е, справи се чудесно. Отиде, направи няколко кръгчета на Луната, както казахме, и се върна, което беше пък основната цел на, на мисията Артемис 1, това е да се изтества топлинният щит, който трябваше да устои рекордни температури, тъй като при връщането си от Луната а, капсулата Ориан се движи с около 32 000 км в час, yeah. доста по-бързо, отколкото при връщането от близка земна орбита, кога, както сме свикнали, например, а, всички космически апарати, които отиват до межронта, станция или малко отвъд, се връщат с доста по-ниска скорост. Съответно, тяхната структура е изложена на много по-малки технически изпитания. Иначе, общо, трябва да кажем, че Мисията Артемис не беше единствената мисия до Луната. Същност, началото на второто ни пришествие, както го нарекох в началото а, на разговора ни, а, беше дадено буквално тази година, защото тази година имахме рекорден брой мисии, общо 4 на брой. До тук говорихме за едната Артемис едно, но имаше още. Три такива, те са роботизирани мисии. Едната от тях е а, отново на НАСА, мисията Капстон, която пътува на ракетата на Електрон на частната компания Rocket Lab. Свикнали сме предимно SpaceX да изпраща такива неща, но ето че и други компании го могат. А, Капстон е а, от тип CubeSat, сателит с размер нещо средно между котия за обувки и микроволнова фурна. А, използва нова а, е, елиптична полярна орбита, по-известна като NIR, Rectilinear HALO ORBIT или NR. IHO, който му е интерес, може да си провери какво представлява. Иначе тази орбита най-специалното е, че изисква минимална енергия за поддържането и тя е много важна и не опитвана до сега орбита. важна е за построяването на орбиталната станция, която планираме около Луната, така наречения Lunar Gateway и ще позволи, съответно, тази орбита позволи на апарата да събере важни навигационни данни за мисията Artemis, как да се поддържа тази орбита, колко точно е стабилна и съответно камерите пък на борда успяха да засне. Имат редица интересни а, кадри на близки кадри на места, които по принцип са предвидени като потенциални места за кацането yeah. на а, следващата мисия, която всъщност предвижда приземяване. Това е Артемис 3. Сега, а, в деня на приводняването на Орион което беше в края на годината, както казахме, в самия ден на приводняване, Това е много интересно и символично. Две нови мисии отпътуваха за Луната. Това са мисията Lunar Flashlight на NASA и мисията на японски стартъп, който се казва iSpace, нещо като iPhone, но е iSpace. Мисията се казва пък Hakuro Air с нея точно ще запомни. Хакуто Р. Извинявам се, Хакуто Р. Може би ще стане първата част на мисия, която предвижда меко кацане на Луната, uh. като ще се предвижда апаратът част от апарата да се спусне в района на кратера Атлас през април тази година, април 2023, на борда на спускаемия апарат е прикачен и първият луноход на Обединените Арабски Емирства, новият mm -hmm. и неочакван космически играч през последните години. Въпросният мини луноход ще се нарича Rashid. Той тежи само 10 кг и ще прекара един лунен ден, т.е. около 14 земни дни на луната. На борда си той е снабден с... Камери с висока резолюция, термичен микроскоп. И различни други а, датчици и сензори с които може да наблюдава и следва Луната. Само, само да мисия мисия е на Джакса или е на частна компания? Японска частна компания. Изцяло частна компания организира цялото не, това не, нещо, не, като разбира се, те имат контрактори. Те не, използват включително дори и технологичните експертиза на Европейската космическа не, агенция, Ариана Space е построила а, част от апарата и така нататък да. и така нататък. А, Lunar Flashlight, пък е другият CubeSat, който е изстрелян по посока на Луната. Той е много подобен на Capstone. Ще изследва пък разпределението и състава на водния лед на Луната, което пък е много важно за бъдещите мисии, тъй като той е важен ресурс, както за оцеляването на хората, като им доставя храна, храна вода и, а, и, разбира се, кислород за дишане. Освен това, с него можем да добиваме и а, гориво, да. а, с което евентуално да изтръваме апарати от Луната, вместо от Земята, което ще е по-лесно, значително по-лесно. Като той трябваше да бъде на борда на SLS, заедно с Orion, но съответно екипите не успяха да се справят на време, така че той отпътува отделно, а, заедно с а, предишната мисия. С а, мисията Coutur р а, Иначе, последният апарат, по който ще спомена, е южнокорейски. Виж колко нови играчи, това е mm. огромно разнообразие. Смисъл, радвам се, че имаме нови Малко играчи. Малко, като от миналото световно първенство. Да, страни, да. Надя... надявам се да имаме и все повече такива. Южнокорейският орбитален апарат Данури, който ме в интересна истината е първият, който отпътува за Луната, но стигна едва сега в края на годината, буквално. Последните дни преди нова година се докладва от екипа на Данури, че той успешно е влязал в своята орбита около Луната. Апаратът е орбитален, т.е. той ще обикаля около Луната и ще заснема. Като на борда си има 6 нови научни прибора, единият е американски и 5 са изцяло корейски. Виждаш колко мощно настъпват корейците в космоса. Три камери има на борда, един магнитометър, гама-лъчев спектрометър. На борда си има дори и технически демонстратор, който ще се опита да изпробва безжичен интернет в около орбита, което ще е необходимо. Nice. Съответно, за да си чатят астронавтите на повърхността на Луната da, и да си пращат селфите на се Съвсем наскоро, между другото, четах една статия, е че, ам, целият този поход към, към Луната и цялата ни тази амбиция да се заселиме на тая планета или поне да се върнем на нея. А, до голяма степен ще бъде и възпрепятстван от факта, че, че там нямаме GPS система. Проблем, който следва НАСА. Да реши със себе По някакъв начин. Да, съвсем скоро, да. Но иначе, любопитно никога вчера с сина ми с Вал отидахме в Природно-научния музей, mm -hmm. за да видим uh, малката, но все пак интересна изложба Зората на човечеството, която mm -hmm. се фокусираше върху uh, наскорушното, съвсем наскорочното откритие на още един uh, хуминин. Хуминина е правилният термин, нали, Точно на целико, така. никола. А, така ранен представител на, на, на човешкия род, наш, наш предшественик Грекопитека, който пък откритият на този, на този грекопитек всъщност поставя под съмнение властващата парадигма, по отношение на това откъде произхождаме, нали? и за това за, за общия ни африкански происход. Тезата е, че а, много е вероятно първите хуминини да са възникнали всъщност на Балканския полуостров и в последствие да се заселили в Северна Африка. Има статия, публикувана вече в. Uh... Среди земноморието като люлката на цивилизация. Точно така, като люлката на човешката цивилизация. Така че много, много, много интересно и се заслужава да се види, но. Има uh... и подкаст, между другото, до който Да, Направихме за това. подкаст с Боже Господи, да сега, може да си припомниш имена? Uh... С професор Биоме и така. с Николай Спас. Да, да. които са част от екипа. Uh... Така че да, може да се, да, се, да се върнете, да го потърсите и да, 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 да слушате. Така. Беше доста интересен разговор с тях. Но докато разглеждахме експозицията, тя точно в Лей ето на природно учния музей и Вал се завъртяхме а, и а, така отдавна не се бяхме спирали върху космическите а, камъчета, които са събрани. А, те стоят в една малка витрина. Там има камък от Луната има. Да, камък от Луната ни е специален метеори. подарък, доколкото знам. Да, да mm. там има и флагче на Бълг... mm -hmm. Народна република България, което също е ходило там с Аполо 17 или нещо. Мисля, мисля, че тази беше мисията. Но на излизане от музея с него си говорихме за. Влад ме попита колко ли струва това лунно камъче. Аз му казах, че нали, вероятно е безценно. В смисъл, това в момента не е нещо, което, което се продава поради тези и тези обстоятелства. И си представихме едно бъдеще, в което камъните от Луната всъщност се продават като сувенири. Че в един момент наистина ще е относително тривиално упражнение, вероятно скъпо, както е да речем сега да се отиде до Малдивите, примерно, или някаква така по-далечна дестинация, да. но със сигурност такива артефакти няма да бъдат недостъпни. И то не само от Луната, И не само от Луната, и включително от Марс. Mm -hmm. нали така. Добре, какви други мисии, Никола? Ами, говорейки за изстрелване на ракети, няма как да не направим едно обобщение на пък всички изстрелвания, които се случиха. И тук едно име изпъква над всички останали петко, знам колко го обичаш. Oh, да, да. Става дума за SpaceX, които отбелязаха рекорден растеж по броя мисии. Буквално почти удвоиха мисиите си спрямо предишната година. Mm. SpaceX. Общо излетяха 61 пъти със своята основна ракета Falcon 9. Като а, това са общия брой ракети за 2022 година, а, като за пълната календарна година те нямат нито един провал. Включително всички планирани кацания на първите степени бяха успешни, което е много изключително да. впечатляващо и сериозна заявка за бъдещето. Но е вече и някак си очаквано, то вече като рутина и е при Приемаме тях да се го справят. за кота 0, но все пак трябва да му отдадем заслуженото. Това не е никак, никак малко а, постижение. Иначе сред тези 61 мисии имахме два роботизирани полета до Луната, Три изстрелвания на пилотирани кораби, Крил Драгън. А, една частна мисия а, с, на борда с а, да го наречем, цивилни хора, мисията на Аксиом AX 1 които отидоха и пребиваваха за малко под две седмици на борда на Международната космическа станция, където извършиха редица интересни експерименти. Най-накрая успех постигна и Boeing Starliner. А, <сък> който дълго време, дълго време имаше сериозни проблеми с клапите. Това трябваше да стане а, вторият, а, вторият космически кораб, който Америка може да използва, за да извежда екипажи в космоса. Дълго време не успяваше, но ето че най-накрая успя. Чака се, разбира се, а, тази година вероятно да се свърши, да се случи първият пилотиран с хора на борда <сък> такъв полет. А, това може да се струва като а, невероятно, невероятно постижение. 61 мисии с една ракета успешни? Но знаеш ли петко, че това не е. не е единствения случай, в който имаме 61 успешни мисии за годината с една ракета? Не, Може ли предположиш кога се е случвало това? Ми предполагам, в. Пика на първата космическа епоха 70-те години нещо такова. Ами, близо си, но всъщност по-скоро 80-те години mm -hmm. нещо се случва през 1980-та година ракетата е Р-7, съветската ракета Р-7, на която са базирани Съюз и всички производни на Съюз. Абе, Р-7 не е ли балистична ракета също за ядрени бойни глави? Почти ами... съм сигурен, че това е вярно. Е, че го няма бойко да потвърди. Ами, най-вероятно. се Най-вероятно, да. Като си като говорим за двойна употреба. В да. рамките на 1980 те извършват излитат 64 пъти, от които 61 успешни, т.е. при тях има три да. неуспеха в рамките на годината. С тези ракети за 22 години те са извършили 1181 полета, което ги прави най-брутално успешната ракета в историята до сега. Mm -hmm. а, основно, разбира се, по това време са изстрелвали шпионски сателити. А, за сметка на това yeah, е работят. SpaceX бе. в момента пък основно изстрелва Starlink, е mm -hmm. като 34 от 61 полета тази година изстреляха на борда всъщност Старлинкове. А, като SpaceX планират, това не е всичко, за до година планираме още растеж, разбира се, като всяка част на компания разбира и се. те залагат в базата си и повече, и повече и повече растеж, като те планират да направят 100 полета до година, като обаче редица експерти твърдят, че това по-скоро е невъзможно, по-реалистично звучи да са 80, тъй като от наличните в момента космодруми, които използват те, те са мисля че 3 или 4, а, това им Максималния капацитет около 80, но пък, тук вижда да сменят процедурите и да могат да изстрелват повече, Китай е другият важен играч, той приключи годината с 64 орбитални полета, разбира се, с различни ракети, но пък САЩ общо имат 86, с което САЩ за първ път от няколко години сам изпреварват китайците. Миналата година китайците взеха титлата за нацията с най-много изстреляни в космоса ракети, но ето, че САЩ си го връща, връща си лидерската позиция. За сметка на това, Китайците постигнаха огромни успехи, като изцяло построиха новата си космическа станция, Тянг която се свърза с а, двата допълнителни модула, лабораторни модула Уентян Уен и Тян и всъщност успя да увеличи капацитета на екипажа си на борда до 6 човека, като освен това, те изразиха и огромни амбиции за построяването на новият супертелескоп, така. Китайския Хъбъл, както го наричат специалистите, или China Space Station Telescope, който ще бъде с големината на един автобус, ще състои от брутална космическа камера, която има 30 броя 81 мегапикселови детектора, чувствителни за близка инфрачервена, видима и ултравиолетова светлина. Така че чакаме с нетърпение и този нов апарат. Не се знае точно кога ще излезе. Най-вероятно няма да е тази година. Със сигурност даже няма да е тази година. Последният играч традиционно на Русия а, бележи сериозен застой а, в космоса, основно разбира се поради огромните инвестиции а, в войната, които правят и разбира се огромните санкции, които бяха наложени вследствие на това. 19 ракети успя да изстреля Русия, а само като а, в, края, в края на годината така се позасилиха, имаха даже един период, в който нищо не се изстрелваше. Всъщност така те обявиха отделенето си от проекта на Международната космическа станция, не се знае дали това ще бъде реализирано или ще се отметнат. Много вероятно е да се отметнат, но пак те изразиха амбиции да построят своя космическа станция до 2030 година, което редица специалисти обявиха, че няма никакъв шанс да се случи. Mm. Смениха си в интерес на истината главният човек зад Руската космическа агенция отиде си една легенда mm. Рогозин, Дмитрий Рогозин напусна бе напуснат, ако можем да. да така да го наречем. Той за малко да бъде, да биде напуснат и за винаги май. А, да, в края Той на поручи, годината претърпя, получи Шрапнел в задника. Претърпя да. сериозен инцидент при нещо като атентат и аз не знам точно какво се е случило. Е, в, в Донбас, ходи в Донбас. Май, във там, разгара да. на рождения си ден беше, да, получи шрапнел. А, доколкото знаме добре вече. А, иначе на негово място беше сложен Юрий Борисов, който е новото голямо лице на Руската космическа агенция Роскосмос. Той е значително по според мен и mm. доста по-пазарно ориентиран човек, доста по-реалистично гледащ. Благодарение на неговите усилия се стабилизираха отношенията с основните партньори, като САЩ и Европейския съюз, а, като те дори успяха да изстрелят и обща мисия с астронавти на борда. Руски астронавт, руска астронавтка mm. се качи на, за първ път на а, космически кораб на SpaceX и съответно американски астронавт пък пътува с Союз. А, иначе демонстрираха русна и съответно сближаване с Китай и обявиха общи планове за орбитална станция около Луната. Така че затяга се затяга се вече Състезанието около новата космическа надпревара явно основният обект ще бъде Луната и вече се сформират горе-долу лагерите. Да. Как ще бъдат? Ще, ще видим. Най-вероятно САЩ, Европа, Южна Корея и, и Япония срещу Китай hmm. и срещу, срещу Китай и Русия. Да. Не е много ясно дали така ще са разпределени си. Общо взето, общо, Никола, война навсякъде. Война, на война в Украина, економическа война, война в космоса, културни войни през 2023. -та и най-вече войни в информационната сфера също, също. Сега тук може би е добър момент да плъгнем и нашето първо събитие за годината през нашия месец на Data Science. Януари mm -hmm. сме го посветили именно на Data Science. а На 19 януари Никола в Клуб Купе ще направим едно събитие, което сме кръстили AI пропаганда, текст и истина в фалшивия нов свят. Отново на 19 януари в Купе. Сега тази тема може да се струва много 2.22 на хората или 2.21. Но това е едно от нещата, които наистина ни се ще така, да, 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 да не отиват в ам, периферията на нашето съзнание и все пак да продължим така. С обострено внимание а, да култивираме способността си да разпознаваме тези, тези, тези новини и да ги борим всичките активно колективно. А, ще срещнем с експерти а, по изкуствен интелект, data generation и проче, които ще ни разкажат как се генерират подобни а, фалшиви новини, а, как заразяват мозъците ни и как същите тези инструменти могат да бъдат впрегнати и за борбата с тях. 19 януари Клуб Купе. Пете си билети от сега. Мисията Дарт Никола на мен, както казах, ми беше, ми беше най-любима. Разкажи набързо и за нея. Ами набързо ще покрием и останалата част от космоса, за да не кажат хората, че само за космос си говорим. Мисията Дарт, <към> ние отразихме неколкократно, както преди а, нейното изстрелване, така и в течение на нейното пътуване, планиране. И съответно, малко след големият успех, който успя да постигне тя. След 10 месечно пътуване на 26 септември. А, мисията Дарт, всъщност, която целеше да засилим един космически апарат и да го блъснем с астероид. Успя да се блъсне успешно в своята основна цел, която беше астероидът Диморфус. Сблъскът беше с около 23 500 км в час. Диморфус е част от двойна система астероиди. Чиято тя се нарича, носи името на по-големия астероид от двата, който се казва Дидимус. Астероидите са разположени, орбитират някъде около на 7 милиона километра от нас. Като всъщност, както ти спомена, това беше и първият успешен тест за космическа отбрана, нещо, което може да ни е много необходимо в неизвестното бъдеще, hmm. а, за да не последваме съдбата на динозаврите, разбира се. Диморфос основната цел е по-малкия астероид, т.е. с около 160 метра диаметър, колкото пирамидата в Гиза, горе-долу си ви представи, докато Дидимус е доста по-голям, с диаметър около 780 метра. Орбитата на системата Дидимус е около 2,1 години, толкова време им отнема да Обиколят около Слънцето. А, съответно, никъде тази орбита не се пресича с Земята. Съответно, тези два астероида не са опасни за Земята. т.е. това не беше реално опит ние да се спасим от тези астероиди, а беше опит ние да направим една генерална репетиция в безопасна ситуация. А, надминаха очакванията резултатите. Постигнахме а, желаното отклонение, което учените бяха заложили. Дори го надминахме в интерес на истината. 4% Uh, По-ниска и по-бърза орбита около Дидимус uh, постигна Диморфус, който като по-малък астероид, е около по-голямото тяло, той всъщност, освен около, uh, около Слънцето, орбитира и около по-големия стероид, така че а, uh, 32 минути по-кратка орбита, т.е. успяхме да забавим астероида с 32 минути очакваното е било да постигнем около 10 минути, виждаш три пъти по-голям да. резултат, така че а, нещата изглеждат много добре за подобен род мисии за бъдеще, единственото важно условие разбира се, ние да знаем достатъчно рано, че някой астероид има опасност да пресече орбитата на Земята и да презика хаос Колкото по-рано знаем, толкова повече опции има. А това ще стане като имаме очи в космоса и то какво око никога да. изстреляхме тази година. А, за очите ще си говориме, иначе само да приканя хората, които все пак са пропуснали каквото сме си говорили за този астероид, могат да гледат страхотни кадри от сблъсъка, може би най-страхотните бяха направени от наземни телескопи, иначе Джеймс Уеб и Хаббл тези космически очи, за които ти спомена в момента на сблъсъка, всички очи бяха обърнати към този сблъсък, така че те също успяха да заснемат много интересни неща. Иначе Джеймс Уеб. Толкова много е говорено за него, вече. Няма и да повече, да. нали, ще си кажем няколко думи. Той успя да се разпъне успешно, успя да, да стартира научната си програма. И вече работи много усилено, като той дори направи първите си големи открития, като откри най-далечната галактика, най-далечната звезда, като е, дори е на път да преобърне някои от теориите ни за ранните етапи от еволюцията на Вселената. А, освен това, той успя да направи безпреденност прецедентни по разделителната си способност снимки на редица области от космоса, като някои интересни обекти са, например, планетите Юпитер и Нептун, стълбовете на сътворението и серия други интересни места. Дори успя да наблюдава почти наживо процесът на звездообразуване в някои мъглявини. Така че много интересни неща и те първа ще има по-интересни от Джеймс Уеб. Снимката на черната дупка в центъра на Млечния път Ей, другата важна новина, която според мен трябва да попадне сред големите, а, големите новини за 2022, а, през май учени от Event Horizon а, телескопа обявиха, че са направили реална снимка на супермасивната черна дупка в центъра на Млечния път на нашата галактика, която как се казва, Петко? Галактиката или черната, черната дубка? Черната дупка. Не зная никога. Черната дубка в центъра на Млечния път се казва Стрелец А, Звезда или Sagittarius A-Star, така се спори произнася на английски. Е, сега за научен Тя подкаст, намидам... аз, съм, аз съм Стрелец, между другото, е, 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 Не си само ти. Yeah. А, а, в съзвездието Стрелец се намира супермасивната черна дубка, това е само на. 27 000 светлинни години от нас. А, супермасивната черна дупка. Защо е супермасивна, а не просто черна дупка? Ами защото е голяма петко, около 4,3 милиона звездни маси. 4,3 милиона слънца са вътре в масата на тази но но Това не е знае какво гигантски означава. обект. Като за... Може да ни се струва огромно, но всъщност тя е доста малка като галактически <сълт> център. А, първата снимка на черна дупка, както си спомня, беше по-предишната година mm. тя беше на черната черна дупка в центъра на една а, така сферична галактика не а, елиптична като а, Млечния да, път сферичната галактика М87 която е гигантска, огромна галактика много по-голяма от днешния път Та, тази мощната дубка е с размер 6,5 милиарда светлинни маси малко над 1000 пъти Даже 2000 пъти по-голяма почти. Ами uh... <сък> колко е по-голяма галактиката, е толкова по-голяма супермасивната дубка в центъра. Mm. И... Uh, иначе супермасивната черна дубка в нашия център, uh, въпреки че е толкова голяма, както казахме, 4,3 милиона светлинни uh, звездни маси, е с диаметър 30 пъти диаметъра на Слънцето. Тоест, доста по-збита е тази материя, защото yeah. черните дубки, както знаеш, са ни супер, супер масивни обекти. Абе, Никола, във в центъра на всяка галактика не има черна дубка. В центъра на повечето галактики има такъв супер масивен обект. Сега, обаче, тук логичният въпрос е М87 е на бая голямо разстояние mm. от нас. Защо обаче първо дойде снимка от толкова далече, а не снимахме първо черната дупка, която е най-близо до нас. Всъщност изобщо, като снимаме черна дупка, снимаме я в много големи кавички, а какво виждаме? Всъщност, виждаме не самата черна дупка, тъй като тя е черна дупка, няма как да я видим. В смисъл, тя не отразява <съща> светлина по никакъв начин. Тя поглъща изцяло. и тя се поглъща всичко. Но всъщност това, което виждаме е пръстена светлина около черните дупки, като навли... този пръстен от светлина се дължи на навлизащия газ, който те поглъщат непрекъснато от околното пространство и дори когато разрушават други звезди, които имат неблагоразумието да се доближат много близо. този газ се нагрява до трилиони градуси и вследствие на което се ионизира До трилиони се в... градуси. Трилиони. Трилиони да? градуси. Десетки трилиони градуси. Абе, да, има ли я пак още една, една, една скоба? Има ли горна граница на температурата, както има това? Това е страхотен въпрос, който задаваш, тъй като долна знаем, че имаме. Да. Най-вероятно няма, не е много сигурно. Може и да има, но. Какво за Бога е трилиони <сък> градуси? Да, и всъщност при тези трилиони градуси Уа! газа се държи много различно, той се превръща в плазма и излъчва в различни спектри. И всъщност това е което ние виждаме. Излъченото от този, experiment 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 излъчен от този experiment силно ионизиран газ. И въпреки, че е по-близо нашата черна дубка, нашата супермасивна черна дубка, с която отново се се гордеем, защото си е наша, тя се вижда по-трудно. От една страна, защото спрямо равнината, която се намира Земята в рамките на Млечния път, между нас и нея има доста обекти, които ни пречат. Това е една от причините, но другата е, че тя като начало гълта много по-малко материя, много по-малко активна е и съответно този диск светещ около нея свети доста по- слабо. Так, по такъв начин, че супермасивната дубка М87 е по-добре видима, отколкото тази, която е доста по, по близо до нас. На къде е ориентирана? Един страхотен въпрос. На къде е насочена дулото на нашата черна дупка. след известни анализи установихме, че то е горео, нас, нали? директно насочено към Супер. нас, с южния си полюс. Ако гледаш достатъчно дълго към бездната, безната почва да гледа към теб. Не <laughs> да, не се очаква скоро да имаме някакви а, происшествия следствие на това, какво значи южния ми полюс и какво значи да е насочена към нас. Ами това е Полюса, който се отбелязва спрямо на въртене на черната дупка. Mm -hmm. Иначе, какво става вътре в сигулярността на черните дупки, въпреки че вече се как да ги снимаме, yeah. нямаме абсолютно никаква идея какво става там. Така че там е мястото, където сегашните закони, които са ни известни, законите на квантовия свят и тези от стандартния модел се сблъскват и нещо различно, фундаментално различно се случват. Mm. Те, първо имаме да изучаваме какво е то. Не знаем, но. Надяваме се, идните години, да. следващите изследвания да разберем. И се връщаме на Земята. Айде, предко. нещо много сериозно гръм на Никола тая година. Да, и то. Не беше Бейрут, макар че. Тая година ли беше Бейрут? Не, като не, беше не, по Миналата, да. Но. Всъщност, а... годината започна с гръм, в mm. буквалния смисъл на думата, с фойерверки. Тези фойерверки дойдоха от най-мощното вулканично изригване, което се случи край морската държава Тонга на 15 января. Миналата година подводният вулкан Хунга Тонга, Хунга, Хупай, изригна с огромна мощ, колко огромна, ами. Такова изригване, Петко, според измолози и вулканолози се случва веднъж на няколко хиляди години. Mm. То се видя страхотно от космоса. Имаме невероятни кадри на, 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 на това изумително мощно събитие. Това е най-мощната атмосферна експлозия, измерена с съвременна апаратура. Четири последователни хидравлични, това вече са последните данни, след като а, мина почти година и се извършиха анализ, задълбочен анализ на всички данни, които събрахме след това... А, събрани от датчици, разположени на всякъде из планетата, та учените са установили, че 4 последователни хидравлични удара от милиарди тонове течна магма която е идвала с огромна скорост от дълбините на земята, са били необходими за да изригне вулкана. Тоест той е издържал първите три, но вече на четвъртия се е наблюдавал това огромно изригване, <съща> при което са изместени 10 кубически километра скала, пепел и седимент от дъното на океана, като изстрел на огромно уръдие си го представи, презвикало е трус 5,8 по рихтер, 15-метрово цунами е заляло близките острови, като 3000 души трябва да бъдат евакуирани. За щастие, само 3 ма починали директно следствие на катастрофата. Облакът от пепел при това изригване се е издигнал на 58 км височина, като последните анализи сочат, че част от него дори е излязъл в космоса т.е. е минал границата на карман от 100 км височина, а, което е и най-високото регистрирано подобно издигане на вулканична пепел до сега. Други няколко вулкана също изригнаха. Мална Лоа в Хавай, който е най-големият действащ вулкан в света, започна да изригва отново след 40 години покой. Етна се събуди също, така че доста активна вулканична година. Но пък а, вече... Явно ги разбираме по-добре вулканите, защото наблюдаваме все по-... Предварителни предупреждения от вулканолозите, всички тези датчици, които събират информация, вече дават резултатите, така че учените добре могат да очакват, кога престои някакво голямо мащабно изригване. Те събират данни за сеизмични вълни, за деформация на почвата и земната кора, за отделени газове и много други, и подобно на прогнозите за времето, при което се обработват данни. А, за да се предвиди вероятността за валежи, принус движението на някои бури и така нататък. По подобен начин и вулканолозите вече могат горе-долу да предвиждат какво ще се случи, като те съответно използват и редица технологични а, такива помощници, а, като например използват дронове, сателити, които им дават невероятна резолюция която до момента не е била на разположение на вулканологията, пък след това използват събраните данни, ги обработват с помощта на суперкомпютри, използвайки машин-урнинг и изкуствен интелект. Така че доста повече възможности имаме да разбираме вулканите по-добре. Един много интересен метод трябва да споменем, който започва да навлиза и в вулканологията, след като предизвика истинска революция в археологията. Това е така наречената мионография. При мионографията се използва засичането на едни частици, които се наричат миони. Те са много подобни на електроните и се получават при контакта на космически лъчения с частици от нашата атмосфера, при което всъщност се образуват тези миони, и т.е. имаме един постоянен поток от миони. Но те имат различна, проникваща способност през различните материали. Така т.е. те се влияят от плътността на материала и съответно проникват в различна степен. А, mm. по подобен начин са детектирани, използва се, детектираха наскоро археолози какво има във вътрешността на големите пирамиди в момента, но пък може учените могат, вулканолозите могат да го използват да, погледнат вътре в дълбините на вулкана, за да видят пак там какво се случва, yeah. какво се готви отдолу, как, докъде е стигнала манджата. А, може да видят колко, какво е количеството магма в магмените резервуари, колко активна тя каква е нейната температура, което пък ще даде още по-точни прогнози за вулкани си говорихме и на а, пролетното издание на нашия форум с нашия добър приятен, приятел Робин Адриус, yeah. може да го гледате, наскоро пуснахме клипчетата за безплатно гледане, може да видите и да разберете повече, както и да разберете неговата страхотна рецепта за това как да предизвикате а, вулканично изригване, ако сте някой супер злодей, много го желаете. Ох, да, Никола, ти още в началото, като почна да, си да, говориш за този вулкан и се сетих за Робин Андрес и за пролетното издание на Рацио, но сетих паралелно и за Дейвид Ху, който също беше на сцената на Рацио. този изключителен изследовател на диарията, който създаде, нали, създаде една специална машина, с която да изследва а, диарията. Та някакси не успях да избягам от аналогиите, докато говореше как Тонга изригна 4 милиарда напирали, па то излязло, пък да... Пак газове, па такова. И, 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 не знам, по някаква причина постоянно оперирах в, по-скоро в рамките на Дейвид Худ, отколкото на Робин Андрюс. Uh, да, беше, беше странна аналогия. Но да, и двамата бяха наистина фантастични, така че гледайте, гледайте видеята. Наши книги. Те, книги Техникни книги, мисля, че са налични в нашия абсолютно, магазин, нали? Абсолютно, да, да. Да, едната е точно за супервулканите. А да, другата е на, за откачените на изследвания. Да, да. Робин Аденос между другото, е награждаван. И продължава да получава нови награди. Нови мисту. награди за научна журналистика и за, и за така, научна комуникация, така че наистина фантастично четиво. А, Купец си от магазина. Нали така? Добре. Окей, okay, малко генетика, Никола. Да влеземе вече в човешкото тяло, ако искаш. Ами да се опитаме да влезем. И... Само преди да влезеш, преди да забравя, точно като идвах насам, прочетах нещо супер, супер странно, което може би се брои за новина на 2022 година, не новината на 2022, но ми се стори интересно. А, прочетах, че изследователи в а, университета в Бърно са решили, че е много добра идея на годишнината на Грегор Мендел, на, на раждането на Грегор Мендел. Сега не мога да ти кажа колко години са. 200, бих предположил. Да. Да, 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 решиха също, да изхумират тялото му и да му изследват ДНК-то, или да направят генетичен анализ на неговото ДНК, като са установили много интересни неща, диабет, предпоставки за бъбречни заболявания, включително и, и неврологични такива. А, знае се за Мендел, че е страдал от много така, тежки депресии, имал е а, изблици на гняв и проче. Общо взето е бил ментално леко, леко, нестабилен човек. Може би... Нездрав ум. Нездрав ум, да, yeah. да. Може би нещо характерно за, а, така, за, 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 за гениалните хора в нашата история. А, да, е така, страхот... това ми се стори страхот... интересно, страхот... че се го направи. от друга страна е това към пионера на Точно така, да, това... да, да, Ще ми се да вярвам, че би се ми съм... на това нещо. При все, че нали, трябва да напомним, че човек е монах. Mm -hmm. -hmm. Нали, може би пък това пък оскверняване. Не знам там вече в главата му как се биели двата свята, но да, интересна новина. Може да прочетете малко повече и за Мендел. Просто да, да знам. Ще дадеме линк. Но, от друга да. страна, голямото откритие на тази година беше пълното секвениране на човешкия геном. Както се случи 96-та година, не 96-та. 2004-та, да кажем. Е, как, как бил Билл Клинтон, кво, кво каза той? Е, той каза, той обяви тогава, че да. поемаме по този път, но отне е малко над 10 години, за да а се случи. Да, да, да. да, да. А, и, нали, всичко звучи като déjà нали? В смисъл, не го ли секвенирахме вече тогава? Да. Предполагам, че и много от нашите слушатели, които са про. Нали, този епизод, в който си говорихме за тази новина, mm. си мислите, това вече го свършихме вече, нали? Да. Нали? Но. Но. Явно се, никого. че не сме. Се повеча, а, да. а, значи, от консорциума от Теломер до Теломер или Ти Ти, който се състои <laughs> <който се, laughs> от <като laughs> mm. той се състои от над 99 световно известни учени и се заеха с непосилната задача да досеквенират недосеквенирания ни геном, mm. Колкото път е била непосилна, не Като а, те използваха нов метод, който беше а, нови методи, всъщност няколко различни метода, които са открити през последните години, които ги е нямало тогава, не са били на разположение тогава, с помощта на които са можели да секвенират генома на много по-дълги и големи участъци, което прави секвенирането много по-бързо, по-точно и съответно могат по този начин да се секвенират участъци, които с предишните методи не е можело. А, като пъзъл си го представи, тези, които са с много по-големи частици редят много по-бързо, отколкото тези, които са с миниатюрни, грозни, малки, да частички и така нататък. Сега, разкрити са неизвестни 8% от човешкия геном, което се равнява на около 200 милиона нуклеотидни бази. Данните вече са налични, това е много важно. Свободно налични са за всички учени, което ще даде тласък и при продължаването на изследването на връзката между човешкото здраве mm. и генома и така нататък. Участъците. К -к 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 Къде се намират тези 8%? Едните се намират в а, участъците около късите рамене на някои хромозоми, които се наричат акроцентрични хромозоми. Това са хромозома. Uh, например 13-14, 15, 21 и 22 за тези, uh, за които това е важно. Uh, какво означава акрометрични хромозоми? Ами, знаеш, че хромозомите са ни такива като хихчета, обаче uh, всъщност някои от хромозомите имат много по-късо. Едното им рамо е по-късо. Примерно хикс хромозомата са еднакви раменете, обаче на тия дет ги казах преди малко, едното рамо е много по-късо, което е много по-трудно, съответно, да се секвенира. Ще кажеш, че на Y хромозомата на някой е по-къса Еми да uh, Y хромозомата е малко по особена да. Mm, кажем. Okay. да. А, иначе, нови 3604 гена бяха идентифицирани, от които 140 кодират белтъци. Някои от тях са варианти на известни гени, свързани с еволюцията на мозъка, развитието, а, развитието ни в отробата, аутизма, имунната система, връзка с рак и така нататък. Така че със сигурност това ще даде тласък на науката такава, каквато я познаваме. А, беше разкрита и структурата на всички човешки центромери. Това е мястото, където хромозомите се прикрепват за делителното вретено. Те се подреждат на тези центромери. Това е много важно. Ако не се подредат по тези центромери правилно, няма да се раздели равномерно генетичната информация между двете клетки при делението. Така че центромерите са, имат много важна структурна роля. Ето виж, част от генома ни всъщност няма роля да а, кодира гени, ами е изцяло структурна, да поддържа тази... Като скелет. Да. Като скелет, точно. Ако говорим, ако си представим отново популярната аналогия на наше геном, че е една енциклопедия в огромни книги, огромни томове. Всъщност буквите са гените и всичко важно, докато самата книга, материята е тази структура, която също mm -hmm. се състои от същия материал. А, като това много трудно е по принцип да се секвенират а, центромерите, до момента не беше направено. Беше направено всъщност само за осма хикс и игрек хромозомата, всички останали беше, бяха долу-горе долу, долу неизвестни, тъй като в тези райони се наблюдават многократно повторени ДНК Фрагменти, които доста по-трудно се секвенират mm. със стандартните методи. И най-интересното също от горда до края на годината беше постигнат световен рекорд на Гинес за бързо пълно секвениране на човешкия геном. Колко време мислиш, че е от него? 7 минути. Е, добре, петко, в смисъл 7 минути, <laughs> нали, примествахме се доста в бъдещето. Mm. Няма как да е отнело 7 минути, но. Два дена. Не. По-малко от ден. По-малко от, По от работен ден. Уу. 5 часа и 2 минути е новия световен рекорд на Гинес за Уау. Пълно, пълно, пълнометражно секвениране на човешки геном. Отново с използването на новите методи. Найс. Впечатляващо. Еми, наистина, наистина доста впечатляващо. Надяваме се, продуктите М -м. на това откритие. Да, да живее генетиката. Да кон, живее генетиката. И, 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 и нейните продукти, и производни. И разбира се, тя да не бъде използвана за различни неприятни цели и да е повод за поредното. <към> Разделение. Естествено, и демаркация да. на човешките но пък, индивиди. Но пък, а, нали, за за щастие фокуса тук е върху спасяването на човешки животи, а, и през тази година видяхме отново много а, така интересни експерименти с а, именно ГМО органи. А, мисля, че орган на прасе беше пресъден тази година, а, Маймунска глава беше сложена върху... Шугувам се, това е вече към. Но. <laughs> Uh, какъв... Разкажи ни за, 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 за това прасе, каква, каква не беше какъв де е Орган, ами, беше извършено първата трансплантация на сърце mm. от прасе на човек, ксенотрансплантация. Като а, това се случи само месеци, след като свински бъбрек, беше имплантиран на пациент в мозъчна смърт. В случая, обаче, трансплантацията на сърце реално е спасила живота на човек, който е до голяма степен не е бил в мозъчна смърт, нали, човек е бил доста болен, човек се казва Дейвид Беннет, бил е в много каяно, много лошо състояние, супер спешно се е нуждае от трансплант, буквално живота му е висял на косъм. И, Това хората, са му... сърце, никога, и хората, са му... Сърце, което и хората са му трансплантирали сърцето. Нямам представа, Петко, но... Или, или операцията... се избира произволно в момента. операцията, операцията отнела 6 часа и се извършила на 7 януари. годината стартира с това нещо. Защо от прасе изобщо сме взели орган? Това вече сме го говорим, да припомним, да сме го говорили, но да го припомним отново на нашите слушатели. Ами всъщност прасетата достигат размер близък до човек. до човек, съответно и органите са им по размер близки до тези на хора. А освен това, те го достигат този размер доста бързо. За около 6 месеца прасето достига размер на човек. А, освен това, знаем много за тях, Знаем много, тъй като сме съжителствали да. доста време, много доста време сме ги, сме ги, ги похапвали, не. и освен това знаем чудесно как да ги гледаме а, добре. А, рутинно се използват, освен това за трансплантации, например, на сърдечни клапи, кожни импланти, и разни други а, неща, които взимаме от тях от време на време на заем. А, но, а, интересно е, че всъщност и човека, който му е трансплантиран от това сърце. Преди това е претърпял сърдечна операция, при която е му е трансплантирана свинска клапа, така че той вече има опит с това. Използвано за целта обаче специално пръсе, не какво да е пръсе, не е да отидеш на село Грухчо да го хванеш и, и, и да си вземеш сърцето му. Специално пръсе е използвано ГМО пръсе, което е развито от една частна компания, която се нарича Revivicor. Това прасе има 10 различни генетични манипулации по него, т.е. то е, той е инженерно прасе. Целта на тези манипулации са да направят органа по съвместим с човешкото тяло по-малко -по вероятно да бъде на имунната система на човека да го отхвърли и така нататък. А ние за това, между другото, си говорихме в един отделен подкаст, който направихме специално за нашите патреони. Беше ни на гости един кардиолог, там си говорихме, mm. който му е любопитно, или пък за специално на нашите патреони обръщам внимание, епизода беше страхотен, а пък за останалите ни, надяваме се, скоро да можем да го пуснем. За свободно гледане слушане. Иначе стотици хора умират на ден, докато чакат подходително. Трансплант, така че тази технология може би ще бъде някаква mm. форма на решение на проблема в бъдеще. Mm. Обаче лошата новина е, че пациентът почина след като дойде в съзнание, говори с журналисти, върна се дори в къщи за известно време. Пациентът почина два месеца по-късно, на 8 март. Не се знае причината, но лекуващия лекар намеква, че е имал проблеми с някаква инфекция. Така че най-вероятно е имал някакъв проблем с имуносупресията, която се налага на всички хора, които взимат органи от други хора, да. които претърпяват трансплантация. В случай с прасето е още по-наложително, така че и е още какво да учим там. Но да. э, страшен и важен скок беше. Фундаментална наука, Никола. Какво се случва с колайдера? LHC, големият дронен колайдер, заработи отново след 3 години пауза, в рамките на които <coughs> не са си почивали, ами са извършвали много важни поправки и апгрейди на колайдера, така че той Ти да навлезе... Си 3 години, той от 3 години си почива. Пак, защо времето така галопира, Никола? ами, ето Петко, виж като не обръщаме внимание на какво случва, се. Но, то... Всъщност, трябваше да се подготви колайдер, за да стартира третия си цикъл на експерименти. Всъщност, колайдера, като повечето научни инструменти, работят на едни цикли, при които работи се дълго време, се извършват различни експерименти, след което се спира, прави се една равносметка, обработват се данните, а междувременно апарата се апгрейдва. Да. Това нещо стартира през април тази година, като учените събраха безпредседентни данни. Този апгрейд им даде възможност да съберат данни за безпредседентен брой сблъсъци на частици, тъй като а, беше инсталирана много по-добра система за фокусиране на сноповете частици, тъй като те пътуват с а, скорост близка до светлината вътре в колайдера, но те са като един облак. Да. И ти трябва много добре да можеш да ги фокусираш, за да ги плъснеш по-добре. И всъщност това е един от апгрейдите, който е бил важен. Освен това е са, при много по-високи енергии, тъй като. Те се движат с още по-близка до скоростта на светлината. Енергиите, които се използват при новия рън, ще достигат до 13,6 гига електрон -волта. И откритията, разбира се, не закъсняха. Бяха открити нови екзотични частици, сред които пентакварка, както и чифт-тетракварки. Два нови инструменти има на борда. един се казва Forward Search Experiment, който се съкрещава като Phaser или Scattering и другия инструмент е Scattering е Neutrino Detector for LHC който се съкрещава SND LHC. Те ще изследват различни теории за наличие на нова физика отвъд стандартния модел, нещо за което имаме редица свидетелства от други експерименти. А, също така, как се формира антиматерията, както и странното състояние, на материята, наречена кварк-глонна плазма. Търсят се всякакви възможни дубки в наличните теории. Вече надминахме, надскочихме етапа на Хигс-Бозона mm. и ще гледаме напред, за да разберем да покрием тези черни пространства а, в нашето познание за Вселената и как е устроена тя. На това се е насочил а, колайдера. А, разбира се, обаче, за съжаление, на него той също не остана незасегнат от войната и ситуацията там. Наложи му се да спре преждевременно и той в момента не работи. Това е нещо много важно. Това ли му е ще... скъп. Да. Енергийната, да, бе, енергийната криза в Европа наложи преждевременно спиране на този рън, като към момента не се знае кога той ще стартира и ще проработи. Колко, много. колко, колко енергия харче. консумира Да. Колко ток харчи ли? Не мога да ти отговоря. Колкото но... Кьон, примерно. Трябва да, трябва да го проверим, но със сигурност е повече от <къх> един. Малък град. Да, мога да си представя. Добре, имахме събитие за, а, за така, скоковите, изненадващите скокове в а, сферата на изкуствен интелект. Появиха се инструменти, които Никола Май ще променят изцяло. А, нашата култура, медиан, лендскейп а, и всякакви други неща. Отново сме крайно неподготвени за трансформацията, която ще настъпи в академичната сфера, в сферата на изкуството и всичко останало. Имахме хубаво събитие посветено на тая тема. А, разкажи малко за тези малко нови като, инструменти. Малко като Снега в София, Петко. Да, малко. Винаги сме изненадани. Всеки път хлъц. <laughs> не, но това, но това наистина, наистина е плашещо. Предполагам, че не малко от нашите слушатели вече са си поекспериментирали, вероятно, с някои от тези инструменти, но да споменем само някои от тях. Ами да, всъщност, голямата новина е, че тази година <laughs> беше годината, в която изкуственият интелект стана артистичен. Да. Ако можем така да, го, да, да се изразим малко mm -hmm. mm -hmm. по-артистично и ние, yeah. като той включително започна да се конкурира и с творци. Влезе в конфликт с хората творци, като това беше и годината на възхода на големите софтуери, като DALI, който даже излезе с новата си версия DALI 2, Stable Diffusion, Mid Journey, това са инструменти, които използват изкуствения интелект, за да творят различни изображения. Сега, първоначалният напредък в тази област беше доста бавен. Да кажем, че това нещо е започнало тази година е пълен абсурд. Това нещо се готви от няколко да. години вече, но тази година така наречените text to image models буквално избиха рибата. Претко. Те експлодираха, защото за първ път те започнаха да общуват не с изследователи или с избрани хора, ами с всички. Да. Защото тези инструменти. Бяха използвани, бяха отворени за използване на всеки един, всеки един нормален човек можеше да ги да. използва. Какви са тези технологии? Ами, те използват машин learning, т.е. машино обучение, обучение, което анализира хиляди комбинации между тексти и изображение. Кажем, това изображение е на куче, това изображение е на пейзаж пасторален пейзаж и картина от едини кой си човек, или коя си година. Промта за мен по време на събитието беше, когато беше му зададено да вземе мои няколко снимки, да се обучи от тях и да ми добави страхотна коса. Трябва да кажа, че изображенията бяха хем, хем ласкави, тъй като аз не разполагам с такава челюсти. Не, не съм. Толкова красив, колкото това излезе. А, но все пак е впечатляваща способността му наистина да генерира изображения. Значи, като го нахраним това нещо с mm -mm. хиляди милиони такива комбинации mm -mm. между текст и изображение, машин learning в крайна сметка успява да открие модела, зависимостите вътре, yeah. следствие на което това му позволява в последствие да създава нови изображения, базирани на различен текст и да комбинира различни стилове mm -hmm. на изобразяване, включително в изобразителното изкуство, фотография. Дигитален арт, ако щеш, и така нататък, и така нататък, което му позволи, разбира се, да копира и стиловете на известни художници, фотографи, скулптори, архитекти и други mm. артисти, което пък доведе до сблъсък по отношение на това, че и са авторските права на подобни yeah. машинно генерирани изображения. И, разбира се, отвори се котията на Пандора. Uh, един артист спечели дори uh, конкурс, използвайки подобно изображение, генерирано от изкуствен интелект. И от тогава темата продължава да виси в общественото пространство. Ние включително направихме страхотно събитие в рамките на декември по темата, което си говорихме, както ти mm -hmm. да спомена за него. То също е налично. Хората могат да вземат uh, билети и да го гледат. В същото време, мета. Нали, компанията Майка на Фейсбук, Google и други организации, други големи корпорации, пуснаха подобни модели за създаване и на видеосъдържание, с което вече застрашават настъпването на пост-истината, Периодът да. на постистината, където всеки човек нали, могат да те накарат да кажеш най-вулгарните неща, могат да те направят герой от порнофилм и така нататък. М -м -м -м. Стига просто да разполагат с достатъчно видеокадри да. и, и, и данни, за да научат един алгоритъм как да ти изобразява реалистично. А, като, освен това, подобен модел беше направен и за писане на есета и дори за научни статии, да. които да звучат Що годе, окей, макар да са пълни с абсолютни глупости. Да, до тук бяхме с а, а, какво беше интерпретативно съчинение с елементи на разсъждение. <laughs> да, а, между другото. Той действително ги пише фантастично. Между за сега само на английски. Друг... Да. Между другото, да, включително можеш да. Ако има. Ако става дума за известна творба, световно известна творба, можеш да дадеш на такъв алгоритъм да направи нейна анализ, М -м. който ще бъде дори доста добър. Да, много, да, да, хора, много хора го правят това вече за децата си, като съответно го дават това нещо на английски, после М -м. трябва да го преведат на български, разбира се, да. но като цяло доста добре се справя в това отношение. Да, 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 като може да му кажеш, нали, примерно, напиши, напиши научна статия с елементи на Шекспир, Нали, и то ще вкарва там ензал, ще вкарва и вторичен ям, но, там ще има някакви поетични но, елементи, освен фантастично. Фурсите... Освен творците и други хора почувстваха така, да им олеква под краката. Mm. Това бяха най-неподозираната част програмистите, защото да. друг AI-модел пък демонстрира, че може да пише програмен код на ниво, посредствен програмист. Да. Така че и там ситуацията изглежда малко притеснителна, но mm. пък. Както винаги сме казали, всяка нова технология преди да навлезе води до такова натрупване на недоверие към себе си, а пък в последствие тя бива интегрирана и се превръща в един инструмент, който ако бъде умело. Въртян и използван, би могъл да потърси много работата на всички хора. Точно така. Надяваме се, вместо разделение и, и, и конфликти, това Точно. нещо всъщност да ни помогне да сме по-добри в това, което правим. Едва ли не. Точно така, Нико. Макар, че, да, като говорим за такова. за такова бъдеще. Не знам, а, мисля си, опитам се да го сравнявам по естествен начин с 90-те години, годините на, моите, на моето детство. Имаше една много хубава статия в Капитал между другото. За това защо 90-те бяха и може би нашето най-добро десетилетие, но там беше интересно посочено, че това, което наистина липсваше, като беше, беше екзистенциалната заплаха от всякакъв вид неща. И най-вече през 90-те имахме проблема с озоновата дупка, който пък го разрешихме тогава, да, и някакси, Безуловния а, бензин. А, така, да, климатичните промени някакси не бяха надвиснали над нас по начина, по който го правят в момента, но през 2023 излезе една а, добра, макар и не достатъчно удовлетворяваща, по мое, по мое мнение, новина, среща, а, регулярната среща КОП-22 ли беше? 7. 27 беше поред, не знам коя е среща. Не, да. те, те са друга цифрата е. Да, то не е години, а нещо, нещо, нещо да. друго е. Разкажи ни малко и за копи и всъщност кои бяха добрите. Те, през, неща. през годината излязаха доста притеснителни данни от различни учени научни изследвания, които се опитват да направят един такъв мета-анализ на ситуацията на планетата ни, както в климатично отношение така и по отношение на това как живота реагира на тези промени. И, и всъщност много притеснителни са повечето резултати, като някои от тях дори показват, че скоростта на тези промени е много по-висока, отколкото сме очаквали, а включително все повече а, нараства броят на измиращите видове, все повече групи животни, цели групи животни са застрашени от изчезване и така нататък и така нататък. Та обнадеждаващите резултати от последната КОП среща, за които ще кажем няколко думи, които не сме споменавали преди, тъй като буквално тези резултати бяха постигнати в края на годината. Hmm. Тази среща се проведе в края на годината в Монреал в Канада, като се постигна буквално, според редица експерти, историческо споразумение, което ще се нарича Cunning Monreal Global Biodiversity Framework. Така се нарича на английски. Това нещо, който иска да се запознае в дълбочина с документа. Може да го потърси така и да намери повече данни за това. Доста държави и лидери са поеха ангажименти в рамките на тази среща около защитата на видовете и екосистемите с много интересна цел. Целта, означена още като 30-30, е до 2300 година да са защитени 30% от всички видове и техните местообитания. Забележи не само видовете, не ги искаме тези видове, са просто да ги има в зоопарка или в някакви ограничени градинки. Искаме да съпазим и техните местообитания, за да може тези видове да бъдат и техните популации са стабилни във времето. Да. Освен това, се призна и навлизането ни в официалното ни навлизане в 6-то масово измиране. В този момент всичко това беше поставено до някаква степен под въпрос или поне не беше официализирано. Хипотеза, да. В научните среди а, отдавна има консенсус по темата, като делегациите на 196 държави и автономни райони са съгласили на 23 конкретни цели за да постигнем хармония, каквото и да значи това с природата до 2050 година, не е идеалното решение, разбира се. Останаха проблеми за решаване, редица такива, като например би трябвало 30 милиарда долара според това споразумение, да се, да се оформи един такъв фонд, който да се, да се оформи основно от богатите държави и да се инвестира в а, всички тези дейности, които са предвидени Като А, това са жълти стотинки. В смисъл, 30 милиарда е последния пакет помощ за Украина за тая безумна касапница там, как вижиш, вижиш както. Да, виждаш за какво става дума. Но в споразумението никъде не е строго отбелязано какви ще бъдат санкциите, ако някой от тези държави не си спази ангажиментите <с. и не даде своя дан да, за да, това. Като дем, първите и най-смели, които излязаха напред и, и, и изразиха разочарованието си от случващото се, Демократична република Конго, които обявиха, че официално, че няма да подкрепят споразумението, тъй като те искат за тях да се очреди отделен фонд, който да, бъде, а, който да бъде използван конкретно в бедните държави. Да. А не да цялостно в света, което е според мен доста разумно, доста разумно предложение mm. и се надяваме това нещо все пак да му бъде обърнато внимание. Конго не е случайен играч. Конго е една от така наречените супер diversity държави, една от 17-те държави с най-голямо биоразнообразие на територията си. Като заедно тези 17 държави имат над 70% от биоразнообразието по света. Да. Като а, съответно а, техните, тяхното мнение е много важно в тази mm. ситуация. А, други цели, които са си поставили, които трябва да ги споменем накратко: възстановяване на унищожени и увредени местообитания. Това е страхотно наистина. По-сериозни регулации за пластмасовите отпадъци. А, също така първи ангажименти от страна на бизнеса се наблюдават тук компании да обявяват доколко зависими са и как се отразяват на биоразнообразието. Т.е. доколко зависими са от биоразнообразието, продуктите, mm -hmm. които те произвеждат, и как те пък се отразяват негативно също това биоразнообразие, като това е нова метрика, която повечето компании трябва да се научат да правят. А, също така първите мерки срещу екстремни явления, като вследствие както на климатичните промени, така и на други, както и на промените вследствие на човешката дейност, както и възстановяването на мангровите гори, които между другото са много важен буфер, когато става дума за такива екстремни явления, като например урагани, цунамита mm. и така нататък. Те са първите, тъй като те са винаги на брега. Да. Корените са им потопени във водата. Те са много важен буфер, който намалява ерозията на бреговата ивица mm -hmm. и така защитават прилежащите крайбрежни райони, които по принцип имат много голямо биоразнообразие. Първи стъпки в кръговата економика. Какво значи това? Ами да преизползваме повече материали, но много важно е, че самият термин кръгова економика не влезе в споразумението, тъй като той по същество, нека го наречем, е един идеал. Който mm -hmm. няма как да бъде на 100% постигнащ, exactly. но пък а, доста агресивно се отнасят към това, особено а, компаниите, които са участници в подобно нещо. Те не искат този а, термин да влиза в споразумението, защото не знаят точно какво означава. И може би до някаква степен аз го подкрепям това, тъй като той до някаква степен е лишен от смисъл. Да, да. Може би обаче методите които са обединени под този идеал. Ако те влязат, всичко ще е далеч по-добре. Mm -hmm. Сериозно представителство на бизнеса. Няколко пъти споменаваме, че бизнеса участва в тази среща. 330 компании, сред които някои от най-големите, заявиха волята си за постигане на такова стабилно споразумение. Сред тях бяха Ikea, HNM и така нататък. <laughs> ние им правим под никакъв начин реклама. Yeah. по-скоро им показваме, че това То, е. Се... ние нямаме толкова реклама, която да направим, която да компенсира всичко което знаем за тях, така че... И може би най-важното, Петко, е... не, едно от доста важните неща, които беше постигнато <към> с това споразумение, че се приеха нови мерки за защита на кореното население на различни райони от земята. <към> Ти споменаха Хадза, но има и доста други такива <към> <към> коренни населения. Също се оказва, че там, където се обитават районите, около които живеят такива коренни населения, примерно Рибарски селища и така нататък, там се съдържа 80% от биоразнообразието на планетата. Това са недокоснати да, райони, които не са засегнати от масовата економика и масовото замеделие и така нататък. А, така че е много важно, че тези хора, които съставят. Едва 5% от човешката популация всъщност са последните пазители на биоразнообразието на планетата. Така че много, много важно е да ги предпазим и тях. Да, много се радвам, че завършваме този епизод с една положителна новина. Благодаря ти много, Никола, за този обзор. Благодаря и на вас, скъпи наши слушатели. Надявам се и зрители, които всъщност не са изобщо малко, а, че този епизод ви е харесал. И ако вие желаете да продължим да правим това, което правим, може да ни подкрепите по редица начини. Най-добре е да отидете в fracie.bg, наклона, черта са. Може да видите различните начини, по които може да го направите. Иначе като класически ютубър вече никога, трябва да каже естествено, лайкнете и субскайбнете към въпросния канал, който, който гледате. Това също е готин начин да подкрепите това, което правим. Надяваме се да ви видим на 19-ти отново събитието ни в а, Купе, в 7 часа отваряме врати. Събитие за дезинформация, изкуствен интелект, дейта сайенс и прочее. До скоро и до следващия път. До скоро и от мен! Чао!